Това е Прилично поведение, един подкаст без етикети, с водещи Коста Каракашан, младежки делегат на ООН, лоп, и аз, Симеон Тодоров, където и да влязам и се казва ООН. Мога ли да направя тази шега сега? Можеш да си делегат на ООН. Това съм направо президента на цялата организация, където и да влязам. В ставаш. Интонацията е да, ключовото. О, не, точно. Как си костат тия жеги? Добре, искам да отбележа, че това е 36-тия ни епизод, което много вълнуващо. Добре съм, за няколко дни в София. Вчера беше премиерата на танцовия спектакъл, който създадохме, хип-хоп версия на Спящата красавица на сцената на София Summer Fest. И беше доста вълнуващо, беше огромна жега и съм изгорял от слънцето, на което цял ден репетирахме, но в крайна сметка мина много хубаво. Публиката се изкефи, беше пълно и нещо друго много готино се случи тази седмица, без да издавам много. Поканиха ме да взема участие в един от епизодите на предаването, което Avon организира Grim Masters, четвърти сезон. И да, бях част от един от снимачните дни на новия сезон на Grim Masters, който ще излезе по-късно през годината. Аз не, понеже нямам телевизия, нямам телевизор, т.е. от 2012. Това е онлайн предаване. Онлайн ли? Добре. Значи нямам търпение да прочета повече. Това е българско реалити за гримьори. Малко от типа на RuPaul's Drag Race, но за млади гримьори, които искат да се занимават професионално. Това... Аз никога не съм носил грим, между другото. Тук без бой си признавам, като бях може би на 7-8, майка ми имаше химическо червило. Знаеш ли какво е химическо червило? Едно време, естествено, че не знаеш, ти са 100 години по-малко от мен, но имаше едни червила, които бяха зелени на цвят, но в момента, в който си го допреш до устните, остава розово. И миришеше на... Миришеше на... Абе, на химия си миришеше сега, няма да бъде. И това е единствения мой досег с грим, като съм участвал в едни снимки и ми сложиха... Какво се слага, за да не блестиш на камера? Пудра. Пудра, окей, значи това са ми слагали. Но ми се иска, в смисъл, ако нашите драгини, намигам към Африка и Енигма и всички останали, ако си направят някакъв YouTube канал, има нещо свързано с грим, това би го направил с някаква кауза. Да. Супер, ами звучен. Може да гледаш новия сезон и да научиш нещо от участниците в Grim Masters. Беше много забавно, интересно. Няма да ви издавам какво правихме с тях, но беше много готино. Впечатляващо е, че ти каза четвърти сезон. Да. Браво на тия хора. Супер. Много и участват и много момчета, което е много готино. Естествено, има добър баланс от момичета и момчета, които искат да се занимават с грим, което както във всяка професия е супер да има такова разнообразие. Утре, т.е. тази вечер заминавам за Атина, където имам един свободен ден преди да си хвана самолета за още една почивка в Лимнос, така че да, ще имам един ден да се разхождам в Атина, да видя какво има в какво може да предложи града. Така че, да, ако и вие харесвате Атина, може пък да споделите кои са ви любимите места там. Ние, Симеон Тодоров, не харесваме Атина, защото аз правя грешката, че го сравнявам много с Солун. И Солун е много красив и чист град. Да. А пък Атина ми дойде някакси много скъпо, едно такова разхвърдано, надраскано, но... През януари ще бъда отново там и се надявам да си поправя тези впечатления. Бил ли си преди в Атина? Да, няколко пъти, но за кратко, така че той сега ще бъде кратко, но да, мисля, че все пак има какво да предложи. Запазил съм си някои места, които искам да погледна, така че не знам, като цяло във всеки един град е хубаво да се разходиш и така без посока, без причина и някакси самото преживяване си заслужава, мисля. Да, питаме ви какво мислите за Атина. Да, как е гей живота там? Аз бях в едно местенце, което е като гей квартал, грубо казано.
Не помня как се казва. Беше много симпатично. Много чисто беше. Но останалата част на Атина нещо не ми допадна. Не знам. Ще отида да го разгледам като хората през януари. Сме живи и здрави. Супер. Да. Ти как си, Симо? Като заговорихме за различни мнения, с теб имаме два единствени спора в този живот. Колко години се познаваме вече? И аз не мога да сметна. 5 има ли? Да, може и повече да са, и аз не помня. Единият ни спор е кой е дал предложението за този подкаст. А другият ни спор е дали продължението на Секса и града, And Just Like That, е добро продължение. Като аз поддържах позицията, че е добро продължение. Обаче, Коста, гледах първите два или три епизода на новия сезон, на втория сезон. Да. Абсолютна мъка е с тия героини. Mm-hmm. Дори не казвам герой. Просто тия героини... Виж как мълча. Има... Разбирам, че трябва да има продължение, нали? Че тези герои трябва да са израснали. Цялостно за целия сериал говорим, нали? Обаче пък хумора го няма. Онзи хъплив хумор го няма от едно време. Сега просто има едни лелки. Има едни лелки, които просто не знаят какво искат от живот. Може би. Нещо едно такова е. Така че съм склонен да приема, че ти си прав. Но ще изчакам до края на сезона, за да видя Тим Катрал. Това е много интересно, защото пък на мен онлайн много ми попадат ревюта и всички казват, че към, нали, трети и четвърти епизод на втория сезон най-после се завръща този signature, това усещане за първия сериал. Ясно, аз точно до тук съм стигнал, да. Така че ще го изгледам до края. Е, добре. Друго нещо, и аз мисля, че да. Само да допълня, че проблема е точно, че изглежда, че те много изневеряват на чертите на характера, с които сме свикнали да ги да очакваме от тях. Някак си, нали, се държат много нехарактерно за това, нали, Миранда е сериозната, тези архетипи, и някак си, може би, пък идеята е, че когато стигнеш до тези години, нали, всичко някакси светогледът ти се променя и почваш да намираш нови черти на характера си, но не е направено по убедителен и по мотивиран начин. Точно това липсва. Няма го това усещане, че тези хора са реалистични. Сега, нека да не се залъгваме, нали? Кари Брачо е една кухалейка, дето си обича обувките повече от деца. И напълно мога да се асоциирам с нея, нали? Сега няма да лъжа. Нали? Обаче, това израстване, дето се е случило примерно 20 години, откакто, нали, мисъл, го има този 90 и коя година там? 20-30 години го има този сериал, нали? Как пък малко не мръднаха тия героини? Нали, някак си нещо там да им се случи, дето да си кажа, бе, ето, вижте, аз станал нормално човешко същество. Както и да е. Добре, друго да ти разкажа за мен. Като преподавах преди години, за да не разстрелям... Не децата, родителите им, като идваха на родителска среща, шега, нали? Майка ми ме научи да меся, защото бях много изнервен. И се научих да меся. И сега цяло лято се занимавам с готварство. И да се върна към това, причината е книгата, която споменах в английския ни епизод. Paris Delacour is about to crumble. Се разказва за едни пекари. И там има толкова интересни ястия. Печива, разни сладкиши. Тествам част от тях. Но направих първата си фокача в живота. Сега, малко стана като тутманик отгоре с пънка. Нали, нещо много превтаса. Нали, или може би тавата не оцелих. Но истинско удоволствие за мен да меся и да съчетавам някакви вкусове. Така че ми е любопитно какви хобита имат нашите слушатели. Да. Имаш ли време за... При тебе, нали, е малко по-различно, защото твоя приятел основно допускам, че е по готварството? Или като се прибере вкъщи не се занимава с Алекс с това? Вкъщи много рядко той работи до късно и обикновено се прибира след полунощ. Ама в някои почивни дни, да, има и готвене. Добре. А какво като хоби мислил ли си да... В смисъл, занимава ли се с готварство? И успокоява ли те? Обичам да успокояваме, но като цяло, нали, най-голямото ми
Хоби-хоби е определено да чета книги и да пиша. Много ме разтоварва този начин на... въобще на информация, която е на хартия много спокойно и някакси... не знам, нали знаеш, когато си намериш твоето хоби, все едно се чувстваш, че те свързва повече с теб самия. Точно. Така се чувствам, когато чета и пиша. Точно, супер звучи. И казвайки това, може би е чудесен преход към фен почтата ни. Да, имаме страхотна препоръка от Димана, която, говорейки си за книги, ни препоръча нова книжарница в София, Махала Bookstore, която е книжарница с голям брой оригинални издания на книги на английски. Може да следите инстаграма им, там е много интересно, качват кориците на най-новите попълнения в книжарницата. Имаха преди няколко дни някои по-такива пиперливи издания и ми направи впечатление, че имаха издания на едно от гейс писанията, мисля, че беше Бът магазин, което е супер, че зареждат и такъв тип издания. Значи задължително, като отскоча до София, ще мина оттам. Супер препоръка, благодарим на Димана. Новинарския ни блок, Коста. Само да, да кажем, sorry, че инста интеракциите от предния епизод ще получим да го казваме, нали? Щото може да очакват. Да, аз имам предвид, че ще изрежа това, дето те прекъсна. Сори. Да. Ай, ако искаш на много. Нашите инста интеракции от предишния епизод ще получите в следващия епизод на английски, за да може всички приятели, които от чужбина са допринесли към важната статистическа информация на нашите проучвания Fuck Mary Block, и те да знаят резултатите от анкетата. Mind your business, bitch. Чули новата песен на Уилям и Бритни? Да, много е изненадващо, че въобще така музикалните решения на Бритни след края на запрещението са много, бих казал, хаотични. Първо песента с Елтън Джон и сега песента с Will.i.am, който все пак знаем, че по време на неприятните ситуации по някакъв начин се опитвал да бъде добритни, имат, нали, бих казал, добри отношения. Съответно, не е изненадващо, че са работили заедно, но песента някакси се появява в странен момент, но пък от друга страна посланието е много Бритни. Да. Ти какво мислиш? Това е една бледо копия на Work Bitch. Нали? Така ми звучи на мене. Но пък става за слушане. Лятно едно такова. Сега не може да бие двата летни хита, за които си поговорим след малко. Да. Но пък Бритни издава автобиография. Любопитен съм колко цензурирана ще бъде. Да, аз прочетох, че в процеса, нали, на редакция на книгата е трябвало да се свържат с доста адвокати и всъщност нали, лигали да изчистят всички неща, които трябва да се случат около книгата, е било предизвикателство, защото в самата книга тя обвинява доста хора в Холивуд. Да, така се говори. Много хубаво. Предполагам и Кристина Агилера, която доста си мълчеше, пък, нали, бяха приятелки, защото, нали, имаше Бритни нещо, беше коментирала, или нейните фенове може би бяха, че по никакъв начин не я защитила през целия този процес, нали, което е много тъжно. Но чакам с нетърпение тази книга. Да, интересното е, че на корицата е доста стара нейна снимка. Той е на обложката също на сингъла. Извинявай, че те прекъсвам. Така ли? Да, от 2003-та даже мисля, че е. Да. Интересно е защо се спрела точно на тази снимка. Тя често в Инстаграм качва снимки от ранните 2000-ни и казва, нали, това са някои от любимите ми визи. Има снимки още от моментите, в които са Джастин Тимбърлейк са заедно, така че сигурно тя доста гледа назад към миналото си, може би и за това. Да, допускам, че тогава е била истински в кавички, нали, свободна. Ама ми се ще да остави малко плочките от тях на мира,
Да. Защото, нали, малко много така троши сега, какво да прави. Тя видя ли с кученца, да, имаше някакви танци, малко странно е наистина, ама да, свободни сме да, абе, да прави хубава музика. Добре. Да, да, дано да е добре наистина. Като заговорихме за добре, на мен ми е много добре с новия сингъл на Трой. Слушай сега малък твинк, аз да го кажа, защото знам, че ни слуша. Ако не ни слуша, това ще го кажа и в английската версия на подкаста. Много е кратка тази песен. Ръшет три... Няма 3 минути. 2 минути и половина. Да? На какво прилича това нещо? И ще си имаме проблеми с Трой Сиван. Обаче, с тебе коментирахме преди да започнем да записваме, mm-hmm, че версията за Източна Европа и арабския свят на клипа е по-различна от тази, която е за останалия свят. Да. Липсват някои от така по-горещите моменти във видеото. И много интересно, защото когато излезе видеото, аз веднага го пуснах и видях всичките, нали, тези моменти. И сега, говорейки, наистина ми направи впечатление, че в България се отваря друга версия на видеото, което не говори добре, и в коментарите имаше доста коментари на хора от Украина, които също съжаляват, че не могат да видят така наречената нецензурирана версия на видеото. Допускам, че това става заради силната хомофобия, която е в източния блок, и за да не дислайкват съответно клипа, да не пада надолу, защото, нали, това би било много глупово, но пък... Якото е, че в Spotify няма какво толкова да дислайкваш. Въртим си песента и това е. Това е един от летните хитове, другия Падам, Падам. Интересно, интересното е... Аз гледах и коментарите под поста на продуцентската компания, която представлява режисьора. И когато те го публикуваха, отдолу много негативни коментари, които някак си ни връщат назад още към епохата на HIV епидемията по много странен начин. Отдолу има коментари, които казват, нали, как може толкова хора на едно място да показват такива фриволности, това няма да завърши добре за тях, те са толкова млади, а се пропиляват по този начин, това ли учат младите хора, тези момчета имат ли 18, какво е това видео, надявам се децата ми да не станат такива. И много интересно колко силна реакцията, когато виждат, нали, едни напълно освободени и готини квир хора просто да се забавляват, че има такава пуританска реакция отдолу. Да, извинявай, че всички не може да станем адвокати, лекари, не знам си какво си. Нека хората да се забавляват. Какво ви пречат? Това не мога да разбера. Не знак за тия коментари. Основно знак за коментарите, че са много еднотипни тела. Ми твинковете така изглеждат. Как искате да изглеждат? Тук не може всичко да е реклама на DAF. И аз също много разсъждавах, че според мен не е честно точно върху Трой Сиван да пада, mm-hmm, нали, тази отговорност да репрезентира цялата общност. Той има доста песни за, нали, за неговото отношение към неговото тяло и неговата самоувереност. Има една песен Стъд, в която пее, нали, как той самия фантазира за мъже, които са много нацепени и с много мускули, как това, нали, му влияе негативно на неговото ментално състояние, така че той е бил доста уязвим по тези теми и не мисля, че е честно във видеото, което по всякакви други параграфи е доста многообразно да, нали, да кажа, то това видео въобще не става, защото няма такива и такива хора. Има интересен твит от Charlie XCX по повод това. Тя казва, че превеждам на български, ние ще линкнем към самия твит. Казва, чувствам се, че живеем в свят, в който публиките се чувстват, че каквато и да е експресия или изкуство не заслужава тяхното свободно време, ако не отговаря на всяко едно неизговорено правило, което те са си поставили. Това е много скучно.
ако нещо разчупва общоприетите естетики, е странно или trying too hard, или ако нещо прекалено много се осланя на тези естетики, не е достатъчно разнообразно и е глупаво, и казва колко е скучен този разговор. Да, абсолютно скучен. Това е едно момент да ме обвинят, че не съм снимал, т.е. да ме обвинят в расизъм, защото не съм снимал тъмнокожи. Снимал съм роми, снимал съм много светлокожи, едри хора, клощави хора, всякакви хора. Просто не съм попадал на такъв модел. Но това не означава, че нали, трябва темата ни... Това е много товарещ разговор, между другото. Оставете хората да показват това, което им е кеф към дадения момент. Ай, успокойте се малко. Както иде. И отдолу CharlieXX има друг твит, който казва Britney и Will.i.am са по-добро дуо от Джон Ленън и Пол Маккартни. Това са факти. Следващата новина, искаш ли да ни я споделиш? Да. Следващата новина е, че има нов албум на Carly Rae Jepsen. Знаеш ли си, има коя е Carly Rae Jepsen? Знам, а миналата година от теб разбрах коя е CharlieXX. Да, както беше, добре. Да. Така, имаме напредък. Да. Carly Rae Jepsen може да ви е най-известен с Call Me Maybe, но след тази песен тя прави няколко за мен супер-супер добри поп албума с много готин звук, с много хубави текстове. Те са много такива супер емоционални, без никакво притеснение да бъде себе си. Много са цветни, весели, много емоционални албумите. И новият албум се казва The Loneliest Time и излиза на 28 юли. Добре, ще го слушам. Допускаш ли, че ще бъде номиниран за годишните ни награди в края на годината? Не знам. Може би е висока летва, но кой знае. Добре. А от Падам, Падам и Rush, според теб, кой ще... Защото нека да не се залъгваме. Един от двата ще стане сингъл на годината. Може би Падам, Падам, заради... Той е някакси по-универсален. Ма нас не ни слушат чак толкова стари гелове. Имаше такъв твит There's only two types of gays, Padam gays and Rush gays. Точно така, това е положението. А защо не и двете? Защо? Едновременно, някакъв mashup трябва да има. Да. Продължаваме с нашия култура на фиш. Първото ни предложение е естествено Барби, филма на Грета Гърви, който вече е по кината в целия свят. Няма да навлизаме много в него, можем да си поговорим след като сме го гледали, но естествено можете да го гледате заедно и с Опенхаймер на Кристофър Нолан, както повечето хора правят така наречената Барбенхаймер. Да, много яко. Има тениски, има статии, които съветват кой филм да гледате първи и така нататък. Добре. Второто предложение в културния ни афиш е изложбата White на Стела Василева с куратор Мартина Йорданова. Тя е от 18 юли, беше откриването и е чак до 22 октомври тази година. Можете да видите изложбата в пространство VR на приземния етаж на новото крило на полиграфическия комбинат. Това е една много интересна изложба. Няма да ви издавам много, но ще кажа, че отново е много цветна, много визуална, играе с светлина, с архитектурата на пространството, нещо, което от този вид изкуство, което много активира сетивата ни, ни кара да виждаме пространството около нас по нов начин. Така че се надявам до октомври всеки слушател да намери час-два да отиде и да види тази изложба, която много-много препоръчвам. Дойде момента, в който благодарим на нашите патрони Борислав, Цветан, Стела, Зорница, Васил, Ивайло, Ники, Антония. Благодарим ви, че ни подкрепяте. Очакваме и други от вас да се запишат в Patreon. Да, много се забавляваме и там. И
в рекордно за подкаста време достигаме и темата на епизода си има. Да, днес ще си говорим за вътрешната хомофобия, която на български се среща и като интернализирана хомофобия. Малко тази хубава тема. Чуждица. Да, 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 дълга дума. Аз такива многосрични, нали, не мога да казвам сараила, така че ще се позабавляваме днес. Но в общи линии напоследък ми попадат, и с теб говорихме в предния епизод, за хора, които са не хетеросексуални и пречат на нашето движение, мразят се. То всъщност вътрешната хомофобия е точно това, да не приемаш себе си като не хетеросексуален и да се опитваш да пречеш на движението в общи линии, защото ти е набивано в главата, че да си гей, лесбийка или каквото и да било там, е нещо неморално и нещо погрешно. За съжаление, напоследък в България наблюдавам познати, които са много-много гей и които си позволяват да дрънкат тъпоти чрез статуси, твитове и всякакви такива неща. Включително познавам един политик, който малко си прибра перките, защото усети на къде вървят нещата, дето го водят мачото там на една от политическите партии. Но всъщност дълги години беше любовник с мой някога приятел. Доста години при това. С теб говорихме за протестите във Варна ли? Варна беше на Близо, филма Близо, където всъщност се оказа, че един от тези прави, сега не знам дали е секс за пари, какво точно беше? Еротично съдържание. Еротично съдържание, да го наречем, за да сме точни, за мъже. В един от клиповете възрастен мъж го опипваше, но беше излязъл да псува гей хората и да ни нарича педофили. Отново да кажа, нали, че конкретно аз не харесвам деца и не искам да бъда наричан педофил, по възможност децата да бъдат на 100 метра от мен. Нали, но това е сега, нали, извън нали, темата ни на разговор. В Twitter се завъртат много яки твитове. Не знам дали сте попадали. Ще ги пуснем и на нашите слушатели да ги видят. Един от твитовете е за който поддържа и бъл във всякакви глупости и той е разлепил, дори го има как разлепя стикери, на които пише гейте не съществуват. Не геовете, гейте, защото като фея, нали, феи и гей да стане. И той в съобщения разказва как е правил секс с мъже, но изведнъж се погнусява. Това е цитат. И започва да обижда нашето движение и да пречи в общи линии. Но започва да го разконспирират много здраво, което е страхотно, между другото. И ти миналия път направи много хубав призив хората да бъдат на штрек, да са будни точно за такива хора, защото не може да позволяваме на хора, които се самоизяждат и които изяждат нашето общество, да вземат превес. И всъщност аз бих казал, че за съжаление той не е някакво изключение. Mm-hmm. Това е нещо, което виждаме с пълна сила в много общества. В щатите имаше организация Gays for Trump. Има отвърт. Винаги хора, които политически застават срещу движението за равни права. Хора, които са от малцинствена общност, която искат да ограничат правата на хора като тях. Виждали сме в САЩ емигранти, които са отишли в щатите и гласуват за политици, които искат да ограничат достъпа на други хора да емигрират в щатите. Тоест, много интересно в какъв момент хората спекулират, нали, с мислене един от тях, един от нас, и как самите защото е по-удобно или аз не знам, решават да се отделят от една група, която те нямат избор дали наистина те автоматично със съществуването си са част от тази група. Нали, ако си човек, който е гей, няма как да не си гей само защото
ходиш и подкрепяш движение против гей хората. Да, това ми напомня малко на хилядите българи, които са в Западна Европа и плюят по Европейския съюз и твърдят, че Путин е велик, но никога не са стъпвали в Русия. Да, доста е, доста е сложен въпрос с тези хора и как всъщност, освен с терапия, как може да, да те самите да се справят с тези неща и да спрат да си такъв активен глас, защото, за съжаление, техният глас някакси, мисля, че винаги търсим изключението, когато, нали, говорим за някоя група и някой каже, че поведението ни не е добре, хората винаги обичат да се закачат или да се присламчат за някой член на общността, който им дава, легитимира тяхното поведение. Когато, нали, някой каже, ами аз не съм хомофоб, аз имам приятели, които са геи, и те ми казаха, че мога да ползвам еди коя си дума и за тях не е проблем, значи не е проблем. И те самите ползват някакъв личен анекдот като позволение да правят нещо, което те самите вече са си наумили, че за тях е окей. Всъщност не ги интересува, нали, какво е общоприетото мнение, какво един конкретен човек е казал, който, нали, може да бъде Евгений Минчев или някой друг, който да им каже, да, аз нямам проблем с това поведение, но то не представлява мнението на всички. То няма как. Точно така. И ти спомена Евгений Минчев, но много, не много, в общи линии всички виждаме, бих казал, еднакви типажи гей хора, би хора по телевизията, които са мъже. И когато аз лично не мога да се асоциирам с никой, който е аут в България в момент. Нали? Не съм по такива лъскави дрехи, не съм по такива събития и според мен е нормално някой, който не се асоциира с този имидж, да превключи. И да си каже, о, не, не, това е за мен, това е гнусно. В смисъл, това не е за мен, това е гнусно. Така че отново се връщаме до това какво, каква е репрезентацията в медиите, в книгите, които се издават в България, изобщо всичко, за което сме говорили до момента. Но специално на тези хора, аз лично бих им казал, че ако не обичат себе си, няма как да стане. Няма... Дето казва Леля Рубка. Нали? Имаме и пресен пример преди година, мисля, от Унгария, където един от евродепутатите на Унгария, който участваше в написването на много силно хомофобски закон, беше хванат в секс скандал по време на COVID, да, в Брюксел. Да, който секс скандал всъщност е 25 членна оргия, да, в апартамент, който е над гей бар. Да, и виждаме, че най-голямата заплаха е, когато хората използват своята позиция, за да създават разединение и да работят срещу хора, които са като тях, когато виждат възможност те самите да имат облага от това да ограничат правата на група хора, и това никога не е окей в какъвто и да е контекст. Когато е толкова лицемерно и по такъв начин. Да, съгласен съм. Така че обърнете внимание, много често хората, които изглеждат най-настървени срещу някаква кауза или идея, са хората, които се чувстват по някакъв начин най-близки с тази кауза и се притесняват, че ако тя би била успешна, то това би променило тяхната идентичност по някакъв начин или би застрашило тяхното ежедневие, защото ако си човек, който се притеснява да се разкрие и винаги имаш политическа партия или отношения с семейство или някакви други обстоятелства, които са удобни и ти да си пред себе си да си кажеш, аз не мога да бъда себе си заради това, това и това, то когато
има заченка да се променят нещата към по-добро, той изведнъж застрашава твоята идентичност и ти не знаеш, ако ти се даде тази свобода, то дали ти самия ще бъдеш достатъчно смел да се опълчиш срещу обстоятелствата и да заявиш себе си, и хората това ги плаши и решават да действат против интересите на цялата общност, отколкото просто да се справят със своите собствени демони. Точно така. Виж колко хубаво го каза. Вие сещате за такива интересни примери, определено ще ни бъде ценно да ги чуем. Къде сте срещали такава вътрешна хомофобия, дали от ваши познати, дали в медиите. Със сигурност темата има доста проявления насякъде около нас, така че дайте ни знак. Преминаваме към приличното ни предложение, което е новия сериал с Том Холанд, който аз страшно много харесвам, и се нарича The Crowded Room. Развива се в края на 70-те години за един младеж, на когото му се случват разни неща. Сега да няма спойлер, разбира се. Може би са ви попадали статуси или твитове в интернет, които се опитват да... унижат не е точната дума, ама са хомофобски срещу Том Холанд заради нещо, което се случва. Ама изгледайте сериала, аз почти съм до края, само да кажа, и е едно от най-добрите неща, които съм гледал тази година. Нови неща. В момента, аз сега нищо не издавам, но накрая на първия епизод той сяда на една маса. И в момента, в който седна, знаех за какво е сериала. Това е мистерия, трилър, преплетени са нещата. Не знам дали ти е попадало точно за какво е и дали си успял да го гледаш. Добре, добре, няма да издаваме сега. Но това за мен е най-добрата роля на Том Холанд. Изключително актьорско майсторство. На моменти го има това усещане за... как се казва този сериал с неговата приятелка? Еуфория. Точно така. Леки моменти има такива нюанси. Нали? Така че разбирам, че иска да поеме такава сериозна роля, защото самия казва, нали, че би искал да бъде в Еуфория. Той наскоро даде интервю за Джей Шети, за неговия подкаст, в който говорише за токсичната мъжественост. Страшно много ми допадна колко спокойно говори за всичко това момче. Така че браво, гледайте сериала. Тук е момента отново да напомним, че излиза Heartstopper на 3 август и на 11, че излиза Red, White and Royal Blue. Но ако искаш да се върнем обратно... Нямам търпение. Да, ако нещо искаш да кажа за The Crowded Room, стреляй. Не, okay. От теб научавам за него и ще го гледам. Аз в момента пък доглеждам Succession с голям интерес. Не знам дали си го гледал. Първите 1-2-3 епизода гледах. И то заради... как се каже? Киран Кълкин ли беше в този сериал? Да. Когато много харесвам, съм гледал други филми, но нещо спрях, не помня защо. Може би нещо друго почна да гледам. Заслужава си. Добре. Още... Да. Чудесно. За личност на епизода, днес имаме българското правителство, което пое сериозната крачка да защити жертвите на домашно насилие, като се изключват връзките по телефон, имейл и всякакви други средства. Това наистина е гигантска крачка, защото по-настоящем закона за защита домашно насилие не беше приеман в тази си форма. Така че много се радвам, че това се случва. Да. Това е страхотно. Да. Наистина страхотна новина. И днешният фак Мери Блок е естествено и в света на Барби, за който си говорихме, но има още щипка от света на киното. Имаме Райан Гослинг, Брат Пит, така, и Марго Роби. Райан Гослинг Мери, Марго Роби фак и Кил Брат Пит. Брат Пит.
Защото е най-възрастен ли? Не, имали сме такъв разговор в един от старите ни епизоди. Просто на мен, да знам, Брат Пит никога не ми е бил особен тип. Нямам представа. Да. Да. Само в Fight Club. Дори и там не. Може би в... О, как беше този филм с Джина Дейвис, първата му роля там, дето е каубой? Не знам, аз си мислех за Джо Блек, ама не е той. Не беше ли с Сюзан Сарандън, дето се хвърлят с колата накрая? Не мога да се сетя. Но да, нещо е такова. Там съм го запомнил. Да. Добре. При теб как са нещата? Ами, може би Мери Марго Роби, защото тя изглежда много готина и много ми харесва, че не знам дали знаеш, че за Барби тя е един от основните продуценти на филма. Тя си има собствена продуцентска компания и като цяло доста от филмите, в които участва, са идеи за филми, които тя иска да участва, и мисля, че е много похвално, когато актьори, особено и актриси, взимат този контрол. Така че Мери, може би фак Райан Гослинг и блок Брат Пит, защото да направим път на младите. Добре. Пак сме на една вълна, ми се струва нещо, вселената така, чакрите ми се отварят или не знам аз какво е, но рядко се ние да имаме еднакви отговори. Да. Що ми за And Just Like That нещо почнах така да се съгласявам с теб, да видим какво ще се случи. Започнал си да прозираш истината. Да, тоя подкаст как ми влияе. Тук е реалитета, гледам изобщо направо, ще стана добро нормално човешко същество най-накрая. Да. Между другото, ние имаме слушатели, които не гледат RuPaul, няма да ги издавам. Моля? Ми казаха онова реалити, за което с Симо постоянно говорите, как се казваше. Нещо такова. Веднага ще букирам който иде да ми се каже. Не, шугувам се, естествено. Не съм гледал последния епизод, между другото, не знам кой става. И аз не съм. Изтеглил съм го. Изтеглил съм го. Да. Добре, ще си пишем после тогава. Имам съмнение, нали, кое, ама без да знам, нищо не съм чел ликнато. Да, така, че добре. Окей, супер сме. Другия път ще си говорим. Ако ви е харесал нашият епизод, можете да ни подкрепите в Patreon. Абонирането за Patreon дава достъп до ексклюзивно съдържание, бележки от епизодите, допълнителни новини, съдържание от късометражния ни филм Те, върху който работим, и вашата подкрепа отива към продуцирането на филма. Така че всяка ваша подкрепа всъщност ви прави и част от продуцентите на нашия филм. Възможността да ни подкрепяте ще се отрази в кредитите на филма, което аз мисля, че е много готино. Абсолютно, да. За финал да си кажем, че в Instagram може да ни намерите като прилично поведение. Имаме малка смяна, разбира се, Fabulously Polite, английската версия на подкаста, чийто следващ епизод всъщност ще бъде на английски. Точно така. За тези от вас пък, които избягват социалните мрежи, може да ни драснете имейл на prilichnopovedenie@gmail.com и да ни кажете какво мислите за всичко, за което си говорихме днес. Ние сме Коста и Симо, пожелаваме ви топли, но не прекалено топли летни дни, да се наслаждавате на хубавото време по Бански някъде или на планина, и до нови срещи. Супер сме. О, 50 минути, то ще има някакво рязане, така че горе-долу ще е точно.